Начало на второто полувреме. ЦСКА в червен спортен екип ще атакува след почивката. Чанаков е футболист, който може да стреля от тази позиция. Видяхте как прохаска тук препъна Маркиньос. Сигнал. Карачанаков стреля и това е 1-0 за ЦСКА. 47-ма минута на срещата. Антон Карачанаков със своя специалитет успява да открие резултата в полза на отбора на ЦСКА. Не бяха като че ли много подготвени футболистите на Левски за тази ситуация. Смятам, че трябваше да има и повече футболисти от Левски на стената. При положение, че се знае, че Карачанаков може да изпълнява такива статични положения. 1-0 за ЦСКА, 47 минута. Карачанаков, ето как завъртя топката на стената. Можеше според мен Стефано Кунчев да се намеси по-добре. Не го направи и ЦСКА повежда на Левски с 1-0. В момента. Ето го героя за ЦСКА Антон Карачанаков. Пропусна най-доброто положение за гол през първото полувреме за ЦСКА Антон Карачанаков. Но ето, че сега се реваншира. Факла от терена. Факла има, която е на терена в момента. Като гледам пожарната кола, се сещам за финала за Купата на България между Ботев Пловдив и Лудогорец. Естествено сега положението по никакъв начин не е чак толкова тежко. Маркиньос. Супосепът търси Карачанаков, който успява да стигне първи до топката. Карачанаков влиза в наказателното поле, центриране и какъв пропуск на Сергио Пуш, който много бързо можеше да нокаутира Левски. Двойно с Пуш. Антон Карачанаков елиминира съперник. Може да центрира. Прави го. Хубаво подаване на Антон Карачанаков и 2-0 за ЦСКА в 55-та минута. Червените нанасят свой удар. Много брилянтна атака на армейците доведе до това попадение. Феновете на ЦСКА могат да бъдат доволни. Тук с отбраната на Левски 2-5. Тук трябва да говорим, разбира се, и за сериозна слабост в отбраната на сините. Не може по такъв начин 2-5 да те надиграят. Ето, че Карачанаков след слабо първо полувреме изригна с гол и асистенция. Да видим сега какво ще е. В центъра на вниманието с второ поредно нарушение. Центриране към точката за изпълнение на Дуспа. Удар с глава в страни от вратата. Сега нарушение на Маркиньос срещу Пламен Крумов. И това е втори жълт и червен картон на Маркиньос. Получава втори жълт картон ето за този фаул. Сега дали Стойчо Младенов не е изгонен. Възможно за удар от дистанция. Получи се рикошет. Плонжира в другия ъгъл Якоб Дивиш. Александър Тунчев обра много високи топки днес. Контратака на червените. Как ще се развие това тяхно нападение? Хубаво подаване. Зад гърба на защитата. Не е приключила опасността за Стефано Кунчев. Изстрел в страни.